Музейни работници от Варна участват в европейски проект по повод 50-та годишнина от потушаването на Пражката пролет. Работата им ще включва основно записване на разкази на участници в събитията от българска страна, събиране на архивни документи и снимки. България участва в събитията в Чехословакия, като изпраща над 2000 войници за потушаването на демократичните реформи на местната комунистическа партия, но по същото време там има и немалко български студенти и работници. Поради тази причина България също би могла да бъде партньор по този проект. Сега темата е малко по-различна за нас. Тя не е конкретно свързана с историята на нашия град, но от Варна също има участници. Освен това, ние няма да работим само на местно ниво. Този път ще работим и на национално, тъй като участниците в тези събития са от цяла България. Но за Варна, за нашия музей, мога да кажа, че това е тема, която се работи за първи път. Ние нямаме нито един материал по тази тема във фонда на отдела, въпреки че той е много богат. И тепърва това, което съберем, ще бъде ценна база данни, не само за историята, точно тази част от историята, която до голяма степен е била потулвана, а и за самия музей. Първите стъпки по българската част от проекта вече са направени. Извършен е оглед на определени документи, осъществени са и контакти с участници в събитията и техни близки. Много от тези хора обаче не желаят да разказват, а дори и да си спомнят за случилото си, и това е разбираемо, коментираха музейните работници. Има и свидетели на трагичните събития, които все пак са се съгласили спомените им да бъдат записани и филмирани. Тези интервюта няма да се правят само тук в България, те ще се правят и в другите държави. Интересното е, че другите държави, част от тях, които участват, те не са имали участие в тази операция, в тези събития. Все още никой не знае какви интервюта точно те ще направят. Нали? От каква гледна точка ще погледнат събитията и от какъв ъгъл. Музейните специалисти призоваха, ако има българи, които са свидетели на Пражката пролет и потушаването й, или разполагат с запазени документи, свързани с тези събития, да се свържат с тях. Избрана част от събраните материали ще бъде оформена в изложба, която през месец март до година ще бъде представена в Братислава. През месец септември експозицията ще гостува във Варна.